Здравейте! Днес ще ви покажа как за 5 минути ще си направим бич cover-up или на метал, който може да слагате дори върху ропли и елегантни дрехи. За целта ни е необходим тюл с размер 2,5 м на 2,5 м. Моят ето сега ще го изрежа. Голямото парче тюл го изгъваме на половина, след това на още половина, за да могат да се получат страните по 1,25 м. Както видяхте, едната вече отрязах. Сега измервам другата и ние ще изрежа. Искам да направя едно уточнение, тъй като аз съм 1,75 м висока, 2,5 м за моята ръст мисля, че са подходящи, но ако сте малко по-ниска, 2 метра може би ще са окей за вас или 2 метра и нещо. Трябва да си го погледнете, като си наложите тюла върху тялото. Сега, където се съединява сгънато на 4, където е точно центъра на тюла, режем отвор, през който горе-долу да може да не мине главата. Като отворът ще е четвърт от кръга. Смятам, че това за моята глава би трябвало да е окей. Ако трябва, ще променяме след това. От едната страна на тюла реално ще ни бъдат раменете, така че аз горе-долу меря 2 педи при мен, за да са някъде до лакътя, и ще направим един разрез от края на тюла до където свършват двете педи. Ако трябва, може, ако искате да е по-къс от по-долу да ви е разреза. И в общи линии това е тюла. Сега ще го пробваме и сега е време да пробваме cover-up-а ни. Даже са доста по-дълги. Бих ги отрязала още. Правя по още 2 разреза на цялата ножица. Един колан съм си подготвила. Така, ако го захвана предната част, ми се струва, че ще бъде още по-добре. Пък с едни токчета или рокля и малко червил, наистина изглежда страхотно. Какво мислите?